Това маята ли е? Слагам сега. След това слагам захар на маята. Това са в таса ли мекици? Да, в тази са лемекици. Това са в тази лемекици. Това е. Няма да е такова. Сега трябва да се разтопи. То обича мекици, ама аз. Как се излъгва аз? Че не стана. Аз станала, ама до сега ще я вкасат. Сега брашното да взема. Значи като е топло, втасва по-бързо, така ли? Еми, разбира се. Като го замеса от вечер и го сложа в хладилника и сутрин пълям той. Ама цяла нощ. Ще малко стана, не мога да го улуча, да го разцепа. Хайде бе. Значи това сега е половин пакетче мая, така ли? Разтопи се. Виждаш ли някой? Няма. Няма. Разтопи се. Чакай. Дева. Дай още малко аз да опитам, може да излезе от някъде някой парче. Няма баба, няма. Да. Следващия път искам от уния точените, които са. Аз те мислех от тях, че те са по-така, точно режат се, по-много неща се правят. А как разбираш колко брашно да сложиш? Да стане тесто, така гъсто да се меси. Гледай как се правят и ти може да ги правиш. Ние нищо. В неделен ден, както сте у вас, то вие не се изпирате у вас ден, кога сте у вас. Не стана ли с много брашно сега? Не е много. Трябва да стане тесто. Я чакай да повторим сега. Значи половин мая, лъжица сол, лъжица захар. Да. Не е лъжица, половинка. Половин чайна или супена? Така. Половин супена. И сол и захар. И сол и захар на маята. Топла вода, чаша, водна. Може и със студена вода. Искаш ли една хартия амбалажна да го месиш нещо или? Тук в това. Не, аз тук го меся. До кога го месиш? Докато стане гладко с тестото.
В момента е... Ако твой часовник е верен, 9 без 15. Още малко има. Колко време мислиш да втасва? Няма го чакаме бая много, то се надува, то мая. Половин час. С кърпа чиста ли тук според? Не знам, но ще донеса чиста, ако искаш. Там да има чисти кърпички. И сега половин час да стои и почваме да ги печем, да ги пържим. Пусна ли? Пусна. Маш как се притеснява за този котло. Добре, трябваше да ги оставим да втасат по-хубаво сега. Нямат нищо, ще ги видим всяка. Като сложа една, ако не се надува, ще ги оставим и... Много олио? Това те се пикат от много олио, иначе няма станат. Ще гътнеш ли няма? Така. Кашли, мъчето, кашли. Те първата никога не става, така ли беше? Да. Първата ще бъде за тебе. Да, бе. Нека да заври. Трябваше избърза. То беше и студено олио, тази хладилника ти го дадох. Да. Виж, тя първата, винаги те първо, като не го изчаквам. Защо си спомням, че така бухва тестото и стига догоре, те втасва ли, как се казва? Да втаса. Ами защото, ти казах, бухва когато и по-много и когато го замесва от вечер и като го сложа в хладилника, този хладилник много за такова, много... Студен? Много бързо, много замразява, ние като не други. И слагай го в магазина отзад. Аз съм го изключила него. Ще се надигат, ама нека да са сама. Голяма си работа, бабке. Голяма. Колко вида мекици знаеш да правиш? Знам, и ни се казват карамански търкалачета. И тя ги... По-рано много ги правя. Аде бе, виж го сега. Решил да ме опари. А на тези, които ги точиш и слагаш сирене между тях, какви се казват? Банички. Банички. А тези, които ги режеше с... Да, ги режа. На имени се яйце, където слагаш отстрани. Да, те са банички. Не бе, не за тия. Едни, дето пак бухват. Бухтички. Бухти, да. А това си е класическата мекица в тасала. Да. Аз не сложил на голямата коса. Ти не са ли друга? Тепсия. Трябва да се сложи по-голямата купа. Чакай сега да едната скожа стане. Ще един стол да ти донеса да си седнеш. Не, седнала не може. Значи мекици не се правят седнал. Как да ги правя седнала? Това трябва да действа. Ти го намали ли малко? Котлон или не? Не. Значи не е свилен. Еха. Оха. Ще е сгъна като... Какво викаш? Ще е хапна. Да. Само да изтине малко. Нека да изтине.
Топа то сноси, той не риже много. И този взех, те знам. Те всичките ми ножове вече. Малко такива не. Чакай да поседна сега малко. Че ми маля кръст гърба. Айде да ги почваме да ги ядем.